Добро утро, скъпи олимпийци! Аз съм Муни, часът е 9 без 5 и днес сме решили да ви направим съпричастни с един ден в Олимпия. Готови ли сте? Повечето пъти първо съм аз и веднага започваме да отваряме прозорците, за да ви е добре. След това винаги най-важното нещо е да си смениме датичката. Така някакси по-добре ни започва деня. Добро утро, Васи! Калимера, Рони! Добро утро, момичета! Отваряне на пратка в Олимпия. Да, любимото време да получаваме пратки. Каква е пратката, Мония, кажи? Ами, ще имаме вече гъби за всяка бяла дъска, за да може да има по-малко отпадък. Ставаме все по-еко. Да. И опаковката ни е зелена. Ела, пръст, какво си тиш там сега ще? Първата гъбичка си е за теб, не е че нищо. Ели, помагай на камерата. Отваряме пратка. Между 5 и 69 години, включително самотни двойки и самотници и двойки. Самотни, самотни, а не самотници. Аленс. Урока ми е добре. И даже Ели напредва доста. Аз тук да отворя малко прозореца, защото да се прозори. И сега ще се изчисти тук. Здравей, Мони! Здравей, Васи! Ще попълним дневника, да подредим малко за пак за следващия ученик. Чудесно! Браво, Васи! Супер си! Аз ще обсервирам. Зелено. Нашите ученици пият кафенци в порцеланови чашки. Пластмасата много я избягваме. Да. Ето, докато Рони ми е, да ви покажем, че всичко е от хартия. Тя в принцип е много подредена. Изобщо не ползва такива, нали, и да ми прави всичко в молив. Защото има и такива ученици, но ние пак си ги обичаме. Е, олимпийци, отново някой звъни. Я да видим кой е. Отварям. Може би е Валя. Или Мони, не знам. Здравей! Привет! Обедна почивка сме. Да, време за хапване. Звънна се. И мой отваря. Ще видим кой. Ние не можем да познаем кой е. Не. Я да видим. Някой усмихнат ще да е. Здравей, Вале. Добър ден. Заповядай, Валенце. Понякога нашите олимпийци не могат да дойдат до офиса, затова ние имаме и онлайн уроци. Вале, да. Започвате ли? Още малко време. Още малко време. Прекрасно. И Моника се подготвя за онлайн урок по български език. Я ни покажи учебника. Малко да го разгледаме. Това е първият учебник за А1 и А2, по който ще правим преговор. И се казва здравейте. Mm-hmm. Това може би ще ни изначало на урока, но след това минаваме на по-горно ниво, защото нашия ученик вече е готов за B1. Много същия учебник си, много интересен, доста добре обяснен.
Браво, супер. Ще се видим след малко в действие. И сега, олимпийци, влизаме в урока на Рони. Здрасти, Рони! Здрасти! Малко те прекъсваме. Няма нищо. Какво правиш? Първата годиш у мен на прагуди. Една песничка, че си пеем сега. Ти си пеем песничка на какъв език? На гръцки. Аха! Имаме липсващите думи. Супер! Да. И така, готова ли си? Да пускаме песничка. Един цял ден. Фокса на Олимпия. До скоро! Чао!